Ние почвахме преди 7 години тук с Владо, с Стефан, с Танас, Давид, всички, но не беше така. Лека по лека тази години ние правихме тази фантастичен залата и сега всичко е много хубаво, но първа част на тази периода не беше много лесен. На тази периода ние правихме много работя и много състезатели за бъдеще. За мен тук беше като късти. Аз мога само да кажа благодаря на всички, защото тази шанс за мен беше много важна за моето бъдеще. И трябва да кажа благодаря не само на клуба, но на федерацията, защото аз работих 104 години с федерацията, правихме много неща. Спечелихме Балканиада, второто място на световно, трето място на световно под 21 години. Много голями резултати. Аз, Мартин и други треньори, които работихме заедно. Трябва само да кажа благодаря на всички. Всички други, сега е много трудно да кажа на всички, защото са много състезатели. Ние много човеки. Всички вие ставате винаги на моето сърце, защото сега аз трябва да направя друга new challenge. Вие там в USA, вие ставате при мен и за това благодаря. Беше различно преди, защото нямахме структурата тук и това беше най-голяма разликата. Но когато започнах да говоря с Владо Николов, той ми казаха: Андрея, наша идея е да порастанем много като клуб и като качеството на работя. Аз видях след 1-2 години, че това беше реално. Аз видях, че всички има идеята да продължава на тази посока. Затова аз мислях, че този проект може да е много интересен проект. После времето дадох резултати. Не е лесен да има един отбор, като наш отбор, аз говоря за мъжете, къде миналата година беше 11 състезатели до 14 от школата. Тази година беше 10 до 14 състезатели. Отборите за за млади състезатели има поне 5, 6, 7 състезатели от Левски. Сега национал за мъжете на списък на федерация има, мисля, 11 състезатели от Левски. Затова аз ти казах, че беше голяма разликата от начало, защото от начало беше много трудно да мисля това. Ние работиме всички заедно, треньори, клуб и всички, които са тук вътре да работят на Левски. За мен сега трябва само да продължава, защото тук има всичко да продължава на тази ниво и да поръщани пак нивото. Мисля, че бъдеще за Левски е много хубаво. Не знам, защото всеки година аз приключва и почва нова година. Аз знам само това. От началото, преди 7 години, до вчера, неделя, ние неделя не спечелихме първо място, но второто място, финал. От началото до неделя не беше една година, къде Левски не спечели една медалия. И винаги поне един първо място. Първа година само първо място с 0,3-0,4. После им спечелихме за 3 години кадети и юноши. Тази година ние бяхме уникална клуб, който има на 3 категории, кадети и юноши, всички отбори на първи 4 полуфинали и финала. И това
защото ние работиме за мен с една методология, който целта е да продължава да направи състезатели. Методология е добре. И сега всички тук, наши треньори, имат тази методология. Това е важно. База 100% има техника, има тактика, но който направи голяма разликата на високо ниво е менталитет. Защото повече нивото е високо, повече има много състезатели на високо ниво, като физико, като техника, като всичко. На високо ниво, който направи голяма разликата е опит и менталитет. Тук за мен тази година има много състезатели с голями шанса да ще бъде състезател на високо ниво. Има много. Трябва да гледай, ако менталитет е добър менталитет, защото това е много трудно да тренира. Ние може да сбяна малко, но има нещо на състезатели, който ти има или няма. Език. Най-трудно неща беше да учи вашия език, но аз опитвах да говоря на български, защото за мен беше много важно. Защото ако ти работиш с стари състезатели, голями състезатели, може да говори на английски, не е много важно. Но с децата е фундаментално за мен. Аз говорих за това с Владо преди 7 години. Той ми казах: Андрея, ти трябва да учи български. Аз казах: не е лесен за мен. Андрея, ти трябва да... Окей, аз опитвах. Сега, не говори много добре на български, но поне ние можем да комуникираме с състезатели и после, когато ние говорим за волейбол, е много по-лесен. Защото проблема е, когато аз отива, не знам, на супермаркет и почва да говори много бързо, или преди една седмица аз беше на монтьор, той започнах да ми каже стоп, тайм-аут. Най-лесно беше живот, защото тук е много близо на Италия. Аз, моята дъщеря, моята съпруга, ние тук сме като в Италия. Само морето няма тук, защото ние живееме близо на морето. Но морето има малко по-далече тук. Място е много добре и 100 човеки са добри. Ние говорихме всички, беше като вкъщи за нас. И после друго нещо много вкусно тук беше да яде. Тук ми хареса много. Не е близо на Италия, но е много вкусно. Аз говорим много с други треньори, с всички. Когато ти работи на един клуб като Левски, къде трябва да направи състезатели за високо ниво, за мъже и за национал, защото идеята е това, ти трябва да мисли, да спечели, така, но трябва да има голямо търпение, защото има състезатели, които резултат е много бързо. Състезатели, къде трябва да има много голямо търпение. Понякога, тук в България, има много желание да има веднага резултата. Не е винаги така. Аз имах състезатели, не само тук, в Италия, които нуждат много повече време. Имаха състезатели, които когато беше млади състезатели, не спечели нищо, и сега са най-силни състезатели на национала. Понякога тук всички искат всичко и веднага. Това не е винаги добре. Ако ти има, не знам, един човек като Алекс Николов, или Мони Николов, или Джанелли, или Андреа Бари, там може да питам да има всичко и веднага. Защото те са таланти. Но таленти има един всеки 15-20 години. Трябва да има търпение. Защото на процес на тази състезатели е нормално
да има момент up, момент down, момент къде е нормален. Един състезател, ние тук имаме състезатели 0,7, който като ведраз са 0,7, но като физико са 0,8, 0,9. Ние трябва да имаме търпение с тези състезатели. Ако ние нямаме търпение, тези състезатели не може да ще бъдат състезатели. Това в Италия тази менталитет е малко по... добре, тук е малко по... Всичко веднага, що за национал. Трябва да работи, спокойно. Мисля, че първа отбор, с кой аз работи тук, 03-04, кадети, къде беше Алекс Николов, беше Бучко, беше Павел Стой, беше Вени, беше... Тази отбор който първата отбор за мен на моето сърце много така. Един състезател, който аз искам да говоря за него, е Вени. Когато аз беше тук, всички треньори ми говори за Алекс, окей. Никой ми говори за Вени. След един месец, аз говорих с Владо, аз казах, този човек? Но този браво, но не знам, защото малко. Аз казах, това много интересен. Окей, добре. И той работи повече от всички други и сега е в национал. После, Алекс е моето син, Монисто, Титрински, всички, които сега, но Павел, Стойл, всички. После 07 има Петио, Ники, всички. Сега 08. Но този историята на Вени за мен е най-важна история. Не знам. Винаги има голяма разликата. Когато аз работи преди в Фалконара, после в Тренто беше различно. Тренто тук беше голяма разликата. И сега там мисля, че е още по-голяма разликата, защото там целта не е като тук. Тук ние трябва да направим, тук в Италия ние трябва да направим състезатели за мъже. И може би сто за национал. Там ние трябва да приготвяме състезатели за университета. Друга историята. После аз там трябва да работя за състезатели от 13 години до 17 години, но момче и момичета. И това е много голяма чалендж за мен, защото аз работя винаги с момчета. Друга неща е numeri. Тук ние имаме много състезатели, 70-60 състезатели, но там има 300 състезатели. Ние сме там академия с 100 треньори. Но волейбол е волейбол. Да учи волейбол е моето работа, защото аз работи на тази посока от 35 години. Аз работи с всички типология на състезатели. Работя е винаги за бъдеще. Ние правихме празник тук, Левски за бъдеще. Това трябва да е, идеята трябва да е така. Важно е да спечели, защото спечели помагат да направи менталитет. Това е важно. Но много по-важно е да работи добре за приготвяне състезатели. После, когато те са готови да отиват при мъжете, после там трябва да направи последна крачка. И 100% всички, които отиват на мъжете, не са готови, защото има нещо, което не прави 100% добре, защото има проблеми технични, така. Но трябва да е готови да почва нова улица, нова посока. Има състезатели. За мен бъдеще на Левски е много добре. Само аз работи за това и сега трябва да продължава. Тук има всичко да продължава много добре. Много добре, защото има състезатели, има треньори, има структура, има клеб,
човек, който познава много добре волейбол. И затова аз тръгва спокойно. За моите работи свърши тук, но може да продължава на високо ниво, защото това е 100%, аз мога да питам.